Чрез националната кампания «Бъди войник», Министерството на отбраната цели да привлече младите хора към военната професия, както като курсанти във висшите военни училища, така и за кадрови войници. Във Видин инициативата се реализира със съдействието на общината, военно окръжие втора степен Видин и регионалното управление на образованието. Следващата демонстрация е проникване или штурмуване на обект, оказване на първа медицинска помощ на пострадал от групата и неговото извличане в безопасна среда. Официални гости на кампанията бяха областният управител на Видин Огнян Асенов, секретарят на общината Емилиан Енчев, директорът на областната дирекция на МВР, старши комисар Петър Коцин, директорът на граничното полицейско управление Силвио Лазаров и други. Ликвидиране на терорист, спасяване на заложника, неговото обезопасяване и извличане в защитена среда. В рамките на инициативата бяха показани тактически действия на служители от служба военна полиция, Националния военен университет Васил Левски във Велико Търново и граничното полицейско управление във Видин. Към патрулния екип се присъединява екип за специализирани тактически действия. Предстои действие по задържане и обезвреждане на нарушителя. Да не го повалят, че няма. Наблюдавате конвоиране на нарушителя. След демонстрациите, служители на военно окръжие втора степен Видин разясниха условията за обучение като курсанти във висшите военни училища в нашата страна и за постъпване в редовете на българската армия като кадрови войници.